Без качулка така да ни често гледам таки. Чакай, Гошо. Айде сега. Седайте. Махай се, бе! Шаро ще вържат. Тато, моли хляб. И едно къпане другата седмица. Топ. Хляб ли? Каквото е хляб, бе? Да си топа. И аз не си топ. Виж тук фезиците, ето го е види. Я престука. Потата минава е тук. Стойчо, пекани ли ги иска? Аз така, да, пекани ги. На шиш. И аз искам пекани. Добре. И това е тук, трябва да пекани.